Нали, приятели, свършихме училище и украсихме стаята. Вижте колко празнично стана! Той снима котка. Вижте колко сладко! Здравей! Виждате ли? Ето я, ето тук. Както ви казах, свършихме училище и аз сега пътувам до бижутера, до който бях отишла преди доста, в началото на влогмас. И си бях поръчала един пръстен. Но тъй като не успях да го поръчам тогава, отидох след това, може би понеделник отидох този понеделник, не успях да го заснема това, но отидох този понеделник и си го поръчах и вчера беше готов. Смятайте колко бързо работят. Направо съм удивена. Много съм доволна. И сега ще отида да го видя. Нямам търпение. Просто много се вълнувам. Сега сме в метрото и остават около 3 минути, докато то дойде. Разходих се малко и сега отивам към школата ми по време, тъй като имам репетиции и после ще бъда на концерт в Дамо. Отидох до бижутера и си взех пръстена. Много ми харесва. Вече така изглежда. Сребърен. Търсим къде се намира сцената.
Исках да влезе в кадър. Нищо! Така да е, както казах, концертът ни приключи и... Този човек твърдо държи да ми влезне в кадъра. Имаме фенове вече. Концертът приключи, беше страхотен, много забавно беше. Тук съм с Владилена и сега ще се прибираме вкъщи.